Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа за една от най-обичаните морски същества – риба клоун, известна още като риба Немо. Но знаете ли, че зад тази анимация звездата се крие удивителна реалност, пълна с невероятни факти и тайни на океана? Останете с мен, за да открием истинската история за риба Немо. Първа точка – произход и местообитание. Рибата клоун е морска риба от семейство Помацетрови. Тя обитава топли води на Индийския и Тихия океан, включително коралови рифове около Фиджи и Тонга. Тези риби предпочитат плитки лагуни и защитени рифови зони, където могат да намерят своя дом сред морските анемони. Номер 2. Уникална симбиоза с анемоните. Една от най-забележителните черти на рибите клоун е нейната симбиоза. Симбионитична връзка с морските анемони. Анемоните имат отровни пипава, които предпазват рибите от хищници. В земята рибата клоун осигурява храна за анемоните и я почиства от паразити. Тази взаимна полза е пример за перфектна симбиоза в природата. Номер 3. Смяна на пола и социална структура. Интересен факт е, че всички риби клоун се раждат като мъжки. В рамките на тяхната социална група най-големият и доминиращ мъжки се трансформира в женска. Ако настоящата женска умре, този процес се нарича протандичен хермафродизъм и е уникален сред морските риби. Номер 4. Външен вид и поведение. Рибата клоун е известна със своята ярка оранжева окраска с 3 бели вертикални ивици. Тя достига дължина до 11 см и има овална форма на тялото. Тези риби са териториални и често остават близо до своята анемония, която използват като убежище и място за размножаване. Номер 5. Риба Немо в поп калкулатора. Популярността на рибите клоун нараства значително след излизането на анимационния филм "Търсенето на Немо" през 2003 година. Филмът представя риба клоун като смела и любопитна, което отразява реалното поведение на този вид в природата. Номер 6. Риба клоун в аквариумите. Поради своята красота и интересни поведения, рибата клоун е популярна сред акваристите. Те са сравнително лесни за отглеждане, но изискват специални условия, включително подходяща анемония и стабилна водна среда. Важно е да се отбележи, че уловът на диви екземпляри може да навреди на естествените поплавъци, затова се препоръчва за купуване на рибите. Отглеждане в плен. Номер 7. Опазване и устойчивост. Въпреки че рибата клоун не е застрашен вид, разрушаването на кораловите рифове и замърсяването на океаните представлява сериозна заплаха за нейното местообитание. За да запазим тези невероятни същества, е важно да подкрепяме
устойчиви практики да повишаваме особеността за опазване на морската среда. Заключение. Рибата Немо не е просто анимационен герой. Тя е символ на удивителна сложност и красота на морския живот. Надявам се, че това видео ви е помогнало да научите повече за този невероятен вид. Ако ви е харесал, не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала и да споделите вашите мисли в коментарите. До скоро!